Как да използваме своята лодка Мануел D001? С задържане на бутон ОК и след това натискаме бутон А. Калибрираме своята лодка, за да се движи по-точно, когато използваме GPS. След като лодката завърши кръговете, задържаме пак бутон ОК, за да се върнем в режим на управление. Избираме си местоположение за домашна точка и задържаме бутона надолу, за да си запазим домашната точка. Сега вече може да изберем и следващите 3 точки за захранване. Те се запаметяват с задържане на бутоните – наляво, нагоре и надясно. След като имаме запаметени позиции, изпращането на лодката става с еднократно натискане на бутона, отговарящ на запазената позиция. Контейнера се отваря, след като се задържи бутон А и стрелка наляво или надясно. So hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter.